Astronomia. Bulgaria keel. Астрономия. Български език. Меркур. Меркурий. Венус. Венера. Ма. Земя. Марс. Марс. Юпитер. Юпитер. Сатурн. Сатурн. Уран. Уран. Нептун. Нептун. Плуто. Плутон. Пайка. Слънце. Ку. Луна. Планет. Планета. Техискааслане. Изкуствен спътник. Тахт. Звезда. Галактика. Галактика. Универсум. Вселена. Тайкесе систем. Слънчева система. Линуте. Млечен път. Мустаука. Черна дупка. Утококо. Мъглявина. Метеорит. Метеорит. Суурпаукко. Теория на големия взрив. Комет. Комета. Тахткую. Съзвездие. Пайкесе варюттус. Слънчево затъмнение. Куварюттус. Лунно затъмнение. Валкусаста. Светлинна година. Орбит. Орбита. Квазар. Квазар. Ärge unustage tellida meie kanalit. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал.